Здравейте, приятели! Изключително се радвам във връзка с днешната тема, защото ще си говорим за едни предстоящи събития, които ще се случат с нас. Живите вярващи, ако не сме починали до тогава, и също така мъртвите вярващи, които са умряли в Христос. Не знам дали изобщо често си мислим за това, което сега ще говоря, или може би изобщо и не си мислим, но Христос не само дойде за да ни изкупи, ами и да ни въведе в небесата. В небесата. Там даже беше заведен апостол Павел и той дори не знаеше как се е случило, в духа ли, с тялото ли, извън тялото ли, но видя рая. Библията е описано като трето небе. Апостол Павел го пише за друго лице, но всички, които сме чели пасажа, ние знаем, че той говори за себе си, но тъй като е скромен човек, смирен, не го казва така директно. Но най-важното, за него небето беше неговия дом. Реалното място, където той ще пребивава през цялата вечност. И искаше колкото може повече хора да бъдат с него там. Днес ще си говорим за грабването. Тоест преселването на църквата Христова, на вярващите, живи, които ще доживеят неговото завръщане, неговото пришествие, и тези, които са мъртви в Христа, ще възкръснат. А пък тези, които останем живи, ако това стане в наши дни, просто ще бъдем видоизменени и прославени. Затова казах, че са едни уникални по своя род събития, които ще се случат, и ние сме, дето се казва, на прага на всичко това. Но нека първо да се върна на Христовите думи по време на вечерята, Пасхата, преди да бъде разпънат. Четем 14 глава, 3 стих. И като отида и ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си, така че където съм аз, да бъдете и вие. Скъпи приятели, братя и сестри, това е обещанието на нашия Господ. Да дойде и да си ни вземе, и където е Той, там да бъдеме и ние. Вижте, за Израилевия народ не беше чудно нещо това, че двама човека от историята на Израил не вкусиха смърт, а бяха преселени директно на небето. Единият е Енох. Казва се, Енох ходеше по Бога и Бог го взе и не се намери повече. Другият, който вече видимо бе качен на небесата с огнена колесница, това е пророк Илия. Така че, скъпи приятели, небето е реално място. Небето е нашият истински дом и жалко е, ако не мислиме често за него. Да не говоря, че в Новия Завет първите вярващи живееха с това живо очакване за пришествието на Христос, за връщането на Христос, за взимането им и завеждането им на небесата. В нашия дом, както казва и апостол Павел, нашия дом е на небесата. Апостол Петър казва, Господ ми изяви, че трябва да напускам вече тази хижа. За тялото си говореше. Така че тези събития, които ще се случат, те ще се случат независимо дали ние ги вярваме или не, дали мислим за тях, дали те ни радват, дали те привдигат духът ни и наистина ни мотивират все повече да се трудим, защото един миг е тук в сравнение с вечността.
а ние тук се трудим за Господа. И така, прочетохме обещанието на нашия Господ, че ще се върне да ни вземе. А сега ще прочетем и какво казва апостол Павел. Ще разгледаме повече детайли. Апостол Павел в първото послание към Солунци, 4 глава, 16-18 стих. Там ще чета. И понеже сам Господ ще слезе от небето с повелителен вик при глас на архангел и при Божия тръба, и мъртвите в Христос ще възкръснат по-напред, после ние, които сме останали живи, ще бъдем грабнати заедно с тях в облаците да посрещнем Господа във въздуха и така ще бъдем винаги с Господа. И така насърчавайте се един друг с тези думи. Апостол Павел казва: и ние, които сме останали живи до пришествието, той очакваше, че това ще стане в неговите дни, в неговото време. А това беше преди повече от 2000 години. Но правете сметка колко още по-близко сме до това събитие. Но, за да можем да имаме по-правилна представа, да не е просто така откъснато, ще прочета и другото място, където се говори отново, именно във връзка с това грабване, където апостол Павел вече казва и малко повече. Не всички ще починем, но всички ще се изменим. В един миг, докато трепне окото, при последната тръба, защото тя ще затръби и мъртвите ще възкръснат нетленни и ние ще се изменим. Това са двете места, които взаимно се допълват и се изясняват. Първо към Солунци, да прочетох, и сега да чета в Коринтяни. Това е, което апостол Павел казва, че Господ ще дойде и ще си вземе своите. Тези, които са мъртви във вярата, ще бъдат възкресени, а тези, които са живи, ще бъдат изменени, защото тази плът и кръв не може да наследи небесата. Така продължава надолу, но не ги чета. Вие, ако имате интерес, ще си прочетете стиховете допълнително. Така че, скъпи приятели, не се ли радвате от това, че в един миг може да ви свърши цялата мъка на този живот тук и да се явите в слава пред Бога? Искам обаче нещо да кажа. За да бъдеш грабнат, животът ти трябва да бъде подобаващ на християнин, на новороден и спасен човек. А ако си заобичал греха и си го пиеш като студена чаша вода, както говори Писанието, не се надявай на грабване. Ще си останеш тук, а събитията след това ще бъдат много тежки на тази земя. Ще направя отделна тема, която ще бъде за голямата скръб, великата скръб, ако ще я наречете, но това е един период, който Бог в милостта си именно взима църквата, за да не споделя тези язви, които ще споделят всичките, които са оставени тук, които не са приели благовестието, не са приели Господа, живеят си както си искат и ще има период на язви, много сериозни. Затова ви казвам, че ще направя една отделна тема, за да не става много обширно видеото, сигурно трябва да говоря поне 2 часа и повече. Така че спирам само до тук заграбването на неговите, на тези, които го очакват, които са неговата невяста, която макар и да се стремим да живеем чисто и свято, понякога съгрешаваме, падаме, ставаме, но той си ни познава. Познава сърцата ни. Но пак казвам, ако няма да бдиш, защото сега ще четем и такива пасажи, именно конкретно с пришествието Христово, ако няма да бдиш, ако няма да пазиш дрехите си чисти и неопетнени, ако си заобичал греха, ако си се предал на греха, не се надявай на грабване. Ще си ги преживееш тези 7 години тук. А след това ще имаш видима среща с Христос. И за това ще поговорим. Така че стигнахме до факта, първо, че ще бъдем изменени, че мъртвите ще бъдат възкресени, ние ще бъдем променени и заедно ще бъдем преселени църквата Христова на небето при Господа. Там ще има събития. Там ще е сватбата на Агнеца. Там също така ще бъде Христовото съдилище, където всеки един вярващ ще дава отчет за живота си на земята и ще се раздават награди.
Не на всички, защото има такива, които просто са си пропиляли живота и продължават да си го пропиляват. Но там вече Господ ще решава, ще награждава. Това е основна тема също в писанието за Христовото съдилище и за наградите, които се раздават. Тук не говорим за осъждане на вярващи, за отхвърляне от Бога. Не, говорим просто за съдилище, където ще бъдат давани награди. Това е, което ще се случва горе, докато тук ще текат тежките времена, които ще бъдат съд най-вече над Яков и Едом, над Израел, а и на всички езичници заедно с тях. Но това ще го говоря вече в темата за голямата скръб, когато реша да направя такова видео. Сега говорим именно за това, че Бог ще си вземе своята невяста преди тези събития да се случат. Има много мнения спорни, че ще останала до средата, пък някой, че щяла църквата да бъде през цялото време. Не го вярвам това нещо, познавайки Господа. Никой, който е сгоден за невястата си, няма бие. Помислете. Да не говоря, че има достатъчно библейски тук стихове, които споделят и дават ясната светлина, че църквата ще бъде взета преди да започне тази скръб. Ние сме невяста Христова и горе ще има сватба. Така че, скъпи приятели, не се подвеждайте по някои такива тълкования, не са правилни и най-важното не са вярни. Така че сега се връщаме именно малко в детайлите на пришествието Христово. Защото пришествието Христово, то е разделено, бих казал, на два етапа. Бих казал дори на видимо и на невидимо. Или по-скоро първо на невидимо, после на видимо. Но нека да прочетеме в Евангелието от Матей, 24 глава. Така, Евангелието от Матей, 24 глава, от 30 и 31 стих, Христос говори за своето вече видимо явяване. Когато прочетете цялата глава, ще видите, че преди това има едно невидимо грабване на църквата, където Христос няма да е видим, но всички, които са вярващи, те просто ще бъдат взети. Но тъй като в началото се започва от 3 стих, Христос стоеше, те го попитаха на Елеонския хълм какви ще бъдат белезите за твоето връщане. И той им говори първо за своето видимо връщане. И тук е написано така: тогава ще се яви на небето знамението на човешкия син и тогава ще заплачат всички земни племена, като видят човешкия син, идващ на небесните облаци с сила и голяма слава. И ще изпрати своите ангели с гръмогласна тръба и ще съберат избраните му четите ветрища от единия край на небето до другия. Амин. Тук Христос говори за своето видимо връщане, което ще бъде вече в края на тези 7 години на голямата скръб. Ще въведа малко още така яснота, че това връщане на Христос, то е с Неговата църква, която е била грабната преди да започнат тези 7 години, била е на небето, хората са си получили наградите, който имал да получава съответно, и след това сватбата на Агнеца, както е писано, и след това Христос идва в края на тия 7 години със своята църква, със своята невяста. И затова ще прочета един стих от Юда, посланието на Юда, 14 стих, е написано така: за тях пророкува и Енох, който сега е на небето. 7-ият от Адам, който казва: ето Господ идва с десетки хиляди свои светии. В Захария 14 глава 5 стих се говори за същото. В Откровение също, че Господ идва със своята църква на земята, именно в края на този 7 годишен период, когато ще съди. Когато ще съди, както и прочетохме. В този период ще има вярващи, които ще умрат за вярата си.
Ще има и такива, които ще бъдат оставени живи. Вярващи, които просто когато Христос дойде, те ще бъдат живи. А ще има и такива, които са просто езичници, които не са познали Бога и още повече през този период на тези скърби, те даже са го и похулили. Така че точно тук, когато Христос дойде, Той ще разделя живи вярващи от нечестивци. Тези, които са умряли, вярващите в Христос по време на тези 7 години на голямата скръб, те ще бъдат възкресени и ще бъдат заедно с Него, заедно с светиите, които идват заедно от небето с Христос, и заедно с тези живи вярващи всички влизат в хилядолетното царство Христово. Това е друга тема. Затова ви казах, че ако почна да говоря хронологично за всичко, 2 часа даже може да не ми стигнат. Това е друга тема. Но ние говорим за периода на грабването в небесата, завръщането на земята и след това започва хилядолетното царство, когато Сатана ще бъде вързан. Това са предстоящите бъдещи събития и ние като вярващи имаме това Слово Божие и ние трябва да го четем, разбираме и да не сме изненадани от нищо. На нас ни е даден истината, на нас Господ ни е открил абсолютно всичко. Въпрос на време е, че трябва всичко това да се изпълни. Сега, отиваме на Матей, както казах, от началото Христос говори какви ще бъдат събитията, обяснява скърбите, обяснява всичко това. Прочетете си 24 глава на Матей, от 3 стих до тук, докъдето почетох аз, до 31, докато Христос идва, изпраща ангелите, събира, разделя едни от други нечестиви от вярващи, които са живи, мъртвите възкръсват, след това и влизат в хилядолетното царство. Това е видимото връщане на Христос с църквата. Но взимането на църквата преди да започне голямата скръб е това невидимо явление, за което Христос говори в същата глава, само че вече малко по-надолу. И това е от 37 до 42 стих. Тук Христос каза така: и както стана в Ноевите дни, така ще бъде пришествието на човешкия син. Защото както и в онези дни преди потопа ядяха и пиеха, женеха се и се омъжваха до деня, когато Ной влезе в ковчега. И не усетиха, докато дойде потопът и завлече всички. Така ще бъде и пришествието на човешкия син. И тук забележете този свръхестествен момент, за който говори апостол Павел, за който говоря и сега аз на него акцентирах. Тогава 2 ще бъдат на нивата. Единият ще бъде взет, а другия ще бъде оставен. 2 жени ще мелят на мелницата. Едната ще бъде взета, а другата ще бъде оставена. Затова бдете, защото не знаете в кой ден ще дойде вашия Господ. И тук, когато вкарах предупреждението бдете и внимавайте как живеете, Христос говори 2 притчи. Говори притчи, че ще бъде търсена отговорност на всеки един от нас и трябва да внимава за този ден, да не го изненада като крадец. И апостол Павел дори пише да внимаваме, да не изненада като крадец. И освен това в 25 глава започва да говори за девиците, които 5 от тях бяха готови за младоженеца, а 5 се оказаха неготови и вратата им беше затворена. Затова ви казах, внимавайте как живеете. Внимавайте с греха, внимавайте на какво се посвещавате, че да не стане така, че ако грабването е утре, да си останете тук. А ако сте загазили, съветвам ви да се покаете, защото наистина може всеки един момент да се случи. Това може да ми е последното видео. Никой не знае. Аз го вярвам. Гледайки това, което се случва, всички белези, аз го вярвам. Така че внимавайте. Но тези, които живеете чисто пред Бога, радвате се на общението с Него, за нас изобщо не трябва да има никаква тревога. Просто очаквайте го, насърчавайте се, както каза апостол Павел на солунците, само че внимавайте как се насърчавате доколко с тези думи, защото солунците толкова се насърчиха, че някои спряха да работят. Да, спряха да работят. И апостол Павел беше този, който им каза второто послание вече, понеже се донесе новината, че някои толкова чакат Христос, че вече не искат да работят. И апостол Павел им пише, вижте какво,
Който не работи, не трябва да яде. Това не е българска поговорка, тя е писана от апостол Павел, а пък може би е още по-древна. Така че, скъпи приятели, докато дойде Христос, трябва да работим и да се трудим. Така е казал Господ, така е наредил. Така че не си напускайте работите, а пък и плюс това не се знае кога ще дойде. Да не стане така, че да гладуват и да стигнете до просия, деца вика. Това в кръга на шегата, малко така да се разведрим, да се посмеем. Има и такива моменти в писанието с наши брати и сестри. Какво да ви кажа още? Радвам се за всички тези обещания, защото моят Господ не може да лъже. Който е казал, значи това ще бъде. Погледнете му целия живот, погледнете му проповедите и кажете, има ли нещо, което той каза и то да не се случи. Не. Всичко, което е казал, което обещава, се случва. Каза за възкресението си, каза за разпятието си, каза за връщането си и то ще бъде. Така че живейте като хора, които ще бъдат живеете като хора, които се очаква да бъдете грабнати пред Бога и дано това по някакъв начин, нали, така по-съзнателно да ни направи в ежедневието и по-ведри, защото тук на земята имаме скърби, имаме всичко, може да имаме проблеми, нали, които да ни съпъстват, но всичко това може в един миг да свърши. И когато имаш тази блажена надежда, явяването на твоя Бог, който в един момент ще те вземе и ще се окажеш на място, където не може да се опише с думи, защото е написано, че нито на човешко сърце, на ум, просто по никакъв начин не е идвало. Нещо съвършено ново и прекрасно. Това приготвил Господ за теб и за мен. Така че насърчавайте се с тези думи, не се срамувайте от това, това е истина. Това е истина. Така че винаги съм казал, ако човек може да повярва само в първата глава, даже не е цялата, добре не цялата да е, дори в някой стих само. В началото Бог сътвори небето и земята. Ако може да повярваш това, ще повярваш всичко останало. Всичко останало ще може да повярваш. Всичко това, което го виждаш, то е сътворено от Бога. За него няма нищо невъзможно. Сътворил е човека. Така че, скъпи приятели, насърчавайте се с тези обещания Божии, защото ако ще четете посланията, забележете, другия път си направете така един маркер, си сложете, да забележа колко пъти се говори за връщането на Христос. Ще видите. Почти всеки споменава нещо. Я връщането видимо, я както апостол Павел говори за грабването, темата е върви си като нишка. Стига нали човек да може да я вижда и да й се радва. Защото именно по този начин живееха първите християни. Да, солунците малко в крайност отидоха, но по принцип така трябва да живеем. Да очакваме всеки един момент да бъдем грабнати и заведени в нашия дом, където нашия Господ го е приготвил за нас. Тази земя, която е приготвена тук, беше приготвена нали, за човек и беше перфектна от всякъде. По описанието, което четем, като махнем грехът и цялото зло, това беше земята. Прекрасно място. Най-красивото е, че тази земя един ден ще бъде обновена. Това пак Христос го каза. При обновлението на земята. Така че ще има хилядолетно царство, ще бъдем тук. След това ще дойде и края, където Сатана ще бъде хвърлен в огненото езеро с лъжепророк, с змея, с антихриста. И ще настъпи денят на големия съд. Пред белия престол, където ще се отварят книги, където хора ще бъдат хвърлени в огненото езеро при дявола, понеже така се избрали да се живеят. И това е истина. Разберете, и Христос го каза. Небе и земя ще преминат, но моите думи не. И това е истината. Така че бъдете благословени, радвайте се за всичко това, което те първа предстои да преживеете. Вие сте участници в един свръхестествен момент, който едно свръхестествено чудо, което ще се случи във вас. Не се знае кога, но е факт. Разберете го. Дали ще бъде когато сме все още живи или
когато вече ще бъдем починали и ще бъдем възкресени в нови тела, не знам. Но това е обещанието от Бога и то няма да се промени, няма да се измени и то ще се сбъдне. И вие ще участвате. Това е велико обещание. Аз просто съм благодарен на Бога, че го има написано. Че мога да го чета и да се връщам към него, когато на тази земя живота на моменти наистина не само, че ми втръсвам и никак си не искам да стоя тук, ама няма начин. А тук Господ е решил да стоя, значи има защо и трябва да стоя. Въпросът ми е към всички, които в момента стана интересно, слушахте и в крайна сметка все още не познавате Бога. Искам да ви попитам каква е вашата надежда. По-скоро даже не трябва да ви питам, вие нямате. Вие си поживеете тук, колкото си поживеете. И след това, умирайки в греховете си, напростени, неочистени, ще отидете на края на съд и ще бъдете там, където е и лукавия. Място, където не е приготвено за вас. А това, което е за вас, ви го казах тук-що. Рая, небесата, след това тук земята. Обновен и тук ще живееш вечно. Знам, че в момента това не може да го разбереш, защото е пълно с зло, с смърт, с грях, с беззаконие. Но това няма да го има. Това няма да го има. Ще живееш вечно, ако ти днес ще направиш правилния избор в живота си. Да се примириш с Бога, да се покажеш от греховния си начин на живот, да затърсиш Господа и да приемеш Словото Му, да четеш Писанието Му. И Бог ще те новороди, ще направи ново творение, както направи мен. Аз не винаги съм бил такъв. Има видеа, където споделям. Имам и даже едно видео, където е свидетелство за книгата ми, която представих безплатно, но се свали от сайта ни. Там говоря кой съм. Автобиографичната ми книга говори за мен. Бивш наркозависим. Но преминал от смърт към живот. Това заглавие го взех от думите на Христос. От смърт към живот. Така че от смърт към живот може да преминеш и ти, стига да го поискаш. Господа ви благослови и не забравяйте. Грабването може да стане всеки миг. Амин.